Здравейте! За първи път от дълго време правя мусака по поръчка на Венци. Току-що я направих, но той не ме чул, че ще правя видео и си сипал вече гладен на човека. Времето напредва. А аз това време си хапнах салатката от маруля. Казвала съм и друг път, че вкъщи нямам условия да заснема процеса на готвене и затова ви представям готовия продукт. Ако ви е харесало видеото, сложете палец нагоре, коментирайте, поделяйте и станете абонат на YouTube канала ми. Как се прави мусака? Всяка домакиня знае, а която още не знае и няма книги с рецепти, влиза в интернет, там има и в YouTube, и в Готвач.бг, и в Веселия готвач. Стига да искаш, да имаш желание, да имаш продукти и всичко се получава. Не знаех, че в мусаката се слага джаджен, но вече знам и понеже имам сух джаджен, сложих и от него. Два моркова. Запържих ги, запържих каймата, повря 5 минути и я прибавих към вече нарезаните картофи в тавата. Разбърках, залях с вода, свариха се и после направих заливката. Две яйца, кисело мляко, 2-3 лъжици и брашно. Малко не ми достигна, но колкото толкова. До нови срещи!